Добър вечер, брати и сестри, приятели на истината и тези, които не гледат по интернет. Сега да се помолим. Татко наш небесен, благодарим Ти за Твоята голяма любов и милост и благодат, която ни даваш. Сега Те моля, изпрати силата на Святия Си Дух. Говори директно в сърцата на хората това, което ще слушат, това, което ще говорим от Твоето Слово. Надари ми с Духа, Татко наш, да говоря истините, за да може народът Ти да го приеме. Молим и просим в Твоите заслуги, в Твоята скъпоценна кръв. Аз съм грешен и достоен, но Те моля, в Твоето име, вземи ми в Твоите ръце. Амин. Брати и сестри, ще започна с една опитност. Едно младо семейство си имали едно момченце на 7 години. Започна да се оплаква от коремни болки. Бащата и майката са го завели на лекар. Специалист. Когато лекаря го прегледал на ехограф, установил, че има тумор в корема и казва, детето трябва да остане в болницата спешно. Момчето останало в болницата, но трябваше да се направят изследвания и трябваше да бъде оперирано. А младото семейство бяха вярващи. Когато са чули диагнозата на своя син, започнаха усърдно да се молят. 3 дни се молиха с пост, плач, пред Бога. Представете си, когато сме затруднени, когато имаме притеснения, трудности, проблеми, когато искаш помощ от Бога, искаш на мястото на Бога, когато си затруднен, яде ли се на човек? Не, брати и сестри. Не се яде на човек. Той почва да скърби. Той иска сила от Бога. Това семейство са се молили 3 дена, са постили. И когато на третия ден е минала операцията на нейния син, доктора, когато излезал от операционната, каза, операцията излезна благополучно. Брати и сестри, защо съм започнал с тази опитност? Защото молитвата е сил. Още повече, когато постим. Като християни, ще разбереме дали имаме истински пост. Много от нас не го разбират истинския пост. Много християни не го разбират. Като църква не го разбирам. Днес, в този час, ще разберем и темата заглавих. Молитва и пост или пост и молитва. Как трябва да постиме? Какво означава истинския пост? Какво означава пост? Много от християните, някои не ядат, не блажат, не ядат месо, а постят. Постна храна, боб, леща, чушки. Но някои от християните се въздържат от ядене.
както адвентистите от седмия ден. Ние се въздържаме от ядене. Но само да се въздържаш ли от ядене, това ли говори само Библията? Не, не, братя, в този час ще разберем какво означава истинския пост. Истинския пост означава да се смириш пред твоя Бог. Даниил, 9 глава, 3 стих, ние виждаме, че той какво е направил. Той се е молил, постил, се смирил и е слагал върху главата си пепел. Освен пепел, ветрище. Какво означава ветрището? Смирението. Ние сме нищожни хора. От земя сме и от земя отиваме. Един човек, когато иска истински да се покае, да се моли, да търси сила от Бога, той трябва да се снишава. Той трябва да се смири. Истинския пост е смирението. Не съдно да не ядеш, но да се смириш през това време. Колко вида пост си има? Частичен пост? Какво означава частичен пост? Няколко час. Един час, три часа, шест часа. Но има и пълен пост. Пълен пост е 24 часа. Цял ден да не ядеш. Но това ли е да не ядеш? Ние знаем да не ядем, а що си може да не ядеш, но много от нас какво правят? Не само да не ядеш. Това не е истински пост. Само да не ядеш, а каквото ти е в устата, това да го изговориш. В този час ще разберем като църква, като народ, които не гледат, да разберат истинския пост. В Марко ни се казва 9 глава, 29 стих. Слушайте внимателно. А той им каза, този род с нищо не може да излезне, освен с молитва и пост. Извинявайте. В края на времето Исус Христос ни казва, този род с нищо не може да излезне, освен с молитва и пост. Защо не са ти отговорени молитвите? Защото не си се смирил, не си искал правилно в молитвата. Бог е готов да ти отговори. Молитвата е разговор с Бога. Да разкриеш сърцето си пред Бога от това, което имаш нужда. Било духовно, било физическо, здравословно, или финансово. Нашия Бог е готов да помогне. Той е помагал на хората. Изцелявал, помагал, лекувал. Той слуша всяка една молитва. Но ти и аз как се молим? Формално? Или в църквата ни казват, днес църквата трябва да се моли, да пости и какво? Когато църквата обявява, тя е за цялата църква. Има индивидуален пост или сам личен, семейен пост, група. Има и за цяла държава и за цял народ. Представете си този грип,
коронавирус. Ние се молихме цел народ, не само държавата. Се молихме. И Бог е готов да отговаря на искрените молитви, когато ти постиш и се молиш. Но най-важното, в този час ще разберем каква е истинския пост. Ей, да виждаме в Исаия, 58 глава, и самите ние, които слушате и гледате, да си направим, да си сверяваме кой е истинския пост. До сега така ли съм го правил? Дали беше угодно на Бога? 58 глава, започваме от 3 стих. Защо постихме, а ти не виждаш? Защо смирихме душите си, а ти не обръщаш внимание? Ето в деня на постите си, вие се предавате на своите си удоволствия и потискате всичките си работници. Брати и сестри, приятели на истината, ако ти си решил да постиш, това означава да се смириш. В този ден не трябва да внимаваш в говоренето си, в смирението си. Не да намериш оправдание пред Бога. Господи, аз се молях, защо ти не си обърнал внимание? Кой си ти и аз? Ние сме от пръст. Вместо да се смиряваме, да плачем, да търсим сила, покаяние, изповед, ревностно да се молим, за да чуе Бог, а ние упрекваме Бога. Господи, ти защо не виждаш? Аз се смирих. Какво става в твоето сърце, когато ти роптаеш, когато ти с кого разговаряш? Ти ставаш Бог? Защо, Господи? И освен това, какво се казва? Ето, на деня на постите вие се предавате на делата си и потискате. Извинявайте. Ушки ми обявено от църквата да не ядеш или правиш пост, но ако се караш вкъщи с нахата, с сина, с децата, с комшията, ако казваш лоша дума, аз не ядем. А трябва ли да обявяваш, че постиш? Брати и сестри, когато вие постите, вие не трябва да се обявява. Това е между Бога и тебе, между групата, която пости, семейството, което пости. Всички ние трябва да се смирим, когато постим. От опитността разбрахме, че за да се пости, ти се смиряваш. Ти търсиш сила и помощ от Бога. По какъв начин Бог да ти помогне? За какво постиш? Знаете ли истинския пост за какво е? Когато си в скръб, в притеснение, в най-големи опасности от това живот, решаващи, ти решаваш да постиш. И те питам,
Той трябва да бъде отвътре. Истинският пост трябва да бъде отвътре, братя. Ако скърбиш или ако скърбя за некой, ако съм притеснен, в този ден ще ми се яде ли? Питам ви. Не ти се яде, докато няма да се уредиш отношенията. Няма ти се оправят. Аз днеска постия. Но имаш ли неуредени сметки? И твоята молитва ще бъде ли чута? Ще бъде ли отговарена? Извинявайте, братя. Може да не ядеш, но отвътре сърцето омраза, злоба, навис. Ти минаваш на изпит, брат и сестро. Ако искаш Бог да ти отговори на твоята молитва, ти трябва да се смириш. Да внимаваш, както някой казва, на мравката път трябва да направиш. Да внимаваш, Сатана може да те изпитва във всяко едно отношение. Ние, когато постим и искаме Бог да ни отговори, нали така? Или когато се молим, и за да бъде чута твоята молитва и моята молитва, аз трябва да внимавам. През това време аз трябва само да се моля усърдно. В деня на поста аз се моля само за проблема, за нуждата. Дали ще е духовно промяна да настъпи в мен. Дали ще е здравословно. Аз се моля, искам сила. Бог да се намеси в моя живот. Бог да ми помогне. И не имам затруднено финансови проблеми. Искам сила. Или цяла държава. В бедствия ние трябва да викаме към Бога. И Бог е готов какво да направи? Да отговаря. Но трябва ти и аз да бъдем внимателни. И какво още ни се казва? Казахме Исаия 58 глава, 4 стих. Ето вие постите, за да се препирате и карате, за да ударяте безбожния с юмруци. Днес не постите, за да се чуе високия глас горе. Разбрахме, може да постя, да не яда, да не консумирам храна, но да се карам, да се бия в този ден. И аз развалям поста. Не се смирявам. Казахме, Сатана по най-различен начин може какво да направи. Иска да ти развали пост. Извинявайте. Може да ти изпраща малко дете и да каже: Чичо, Лелю, купи ми една баничка, аз съм гладен. Или дай ми един хляб. А ти искаш в този ден много повече. И ако ти имаш и не даваш в този ден, извинявай, ти постиш ли истински? Смиряваш ли се? Ти искаш повече от Бога, но за една баничка, за един хляб,
не помагаш. Ти минаваш на изпит, братко и сестро. Истинския пост е не до яденето, не до молитвата, а ти самия да се смириш. Да се покаеш истински, да изповядаш вината си, греховете си и да искаш за нуждата по-често, настоятелно. Не може от една молитва, братия. По-често трябва да настоявам. Още какво ни се казват стиховете? Такъв ли е поста, който петия стих, който аз съм избрал? Ден, който човек да смири душата си, да навежда ли главата си като тръстика, да си поставя ли ветрище и пепел, това ли наричаме пост, ден угоден на Господа? Извинявайте. От тук, от петия и шестия стих, ще разберем истинския пост какво означава. Айде да го четем и да бъдем внимателни, които не слушат и гледат. Не ли това постът, който аз съм избрал, да се развързва връзките на безбожието, да се разклава възлите на ярема, да се пускат на свобода угнетените, да разчупат всеки ярем или хомот? Извинявайте. Ще ви давам пример. Защо на конете се слага ярем или хамут? Какво прави с този хамут или ярем? Носи тежест. И когато се прибира коня от работа, се сваля този товар от него. На него му става леко. Извинявайте, защо го казвам това? Защо постиме ние? Ние постиме и се молим да разтоварам товара пред моя Бог, да слагам проблемите си, трудностите. От я съм човек, не може да ги разреша. Но искам сила от моя Създател и Бог. Той е готов да ми помогне. И аз се разтоварвам. Оставям проблемите си в Неговите ръце. А не, уф, дали че ме чува сега. Извинявайте, това ли е твоята вяра? Това ли е истинският пост? Да разтоварваш мъките и тревогите си пред твоя Бог, а не да си ги носиш. Помолих се, ама не знам. Къде ти е вярата, братко и сестро? Ти твоя проблем пак си го носиш. Е тогава истински ли пост правиш? Много са нещата. А казва, ако имаш вяра колкото си напово зърно, би планини се преместил. Но Марко 9 глава казва, тоя род с пост и молитва, защото не ли са достатъчно вяра, защото уповаваме на себе си, но оставяме проблемите си при Бога, трудностите. Защо тогава се молиме? Защо търсиме? А ти трябва да разтоварваш, да разкриеш сърцето си, мъката си, от това, което имаш нужда. Говори, той е готов да те чуе. Ти трябва да си смирен. Още какво ни се казва? Не е ли той пост,
който аз съм избрал. Казахме да разклаваш връзките, да освободиш връзките, да не те стегат трудностите, да чупиш хомота от трудностите, да ги слагаш пред това Бог. Не е ли да разделиш хляба си с гладния, да завеждаш дома си сиромасите без покрив? Извинявайте, когато видиш гладния, ти трябва да го облечеш, ти трябва да го нахраниш. Ние сме в изпит. А, моля се, постия, махай се сега. С тебе ли? Аз имам проблеми, други, а ти идваш с една паница, искаш яден. Извинявай. Минала това изпит. Казва да разделиш хляба си с гладния, да въвеждаш дома си сиромасите без покрив. Още какво ни се казва? Когато видиш голия да го облечеш, да не се криеш от своите еднокръвни. Извинявайте. Кой е твой еднокръвен? Имаш ли брати и сестри, роднини, близки? Идват до твоя дом и ти чукат. Нуждаем се от 5-10 лева. Абе ти и другите не си ги върнал? Извинявайте. Това е истински позбив. За 5 лева ти изгубваш много повече. Бог ти изпитва. Ако имаш, давай. За да ти се даде и да ти се помага. Не е до яденето, братя. Може да не ядеш, ама да говориш, да излезнеш от твоите думи, лоши неща, опака уста. И разбрахме, то трябва да е отвътре. То не ти се яде в този ден. Ти си в скръб. Ти си в притеснение. Когато минаваш през трудностите и когато слушаш отговора на лекаря или че е минал проблема, на тебе ти е леко. И си казваш, айде, идем да хапнем сега. Когато си в притеснение, то не ти се яде. Още какво си казва? Осме си. Тогава светлината ти ще изгрее, както зората, и здравето ти скоро ще процъфне, правдата ти ще върви пред тебе, славата Господна ще ти бъде задна стража. Тогава ще викаш и Господ ще ти отговори. Ще извикаш и той ще каже, ето ме, ако махнеш осред себе си ярема, соченето с пръст и много други неща. Истинския пост не само да не ядеш. Това ли? Комшиката ли? Он я ли? Он ще знае. Готов си, братко и сестро, с твоя пост. Ти трябва да направиш ревизия. Ти трябва да се смириш. В говоренето си. През целия ден трябва да се молиш и да внимаваш, да не се грешаваш, защото ти искаш сила от Бог. Ще ви дам примери. Казахме, Даниил се молеше. И Бог чува ли неговата молитва? Чул. Той се молеше, се застъпи за своя народ. А Естир, Естир, 4 глава, 16 стих, чухте ли за царица Естир, за Мордохей, за народа,
искаха да ги убият. И трябваше Естир да влезне при царя, да иска милост и прошка да не бъдат убити юдеите, еврейския народ. Мърдохай отиде и каза: и колко дни Естир и Божия народ се молиха и постиха? 3 дни. Естир се е молила 3 дни и Юда, вие народ, се молеше 3 дни. И Бог чули тяхната молитва? Бог отговори ли? Йона, 3 глава, 5 и 6 стих, за ниневийците. Чухте ли? Един покварен град, Бог искаше да ги унищожи, но Бог изпрати един вестител на име Йона. И какво трябваше да направи Йона? Да отиде да ги предупреди. Вместо за 40 дена, той за 3 дена е разгласил в този град. От царя до бедняка, до животното, започнаха да постят. И си слагаха ветрище и пепел. Смириха се, покаяха се. Всеки истински пост не само да викаш, но и трябва да се покаеш от греховете си, за да може Бог да чува твоята молитва. Яков какво ни казва? Молете се един за друг, за да оздравеете. Усърната молитва е направения. Бог ще прости греховете на този човек. Един за друг се молете, за да оздравеят. Всичко става чрез прощение на грехове, чрез истинско покаяние, чрез истинско смирение. Смиряваш ли се? Извинявайте. Много от църквата не знаят истинския пост. И си гледаме филми. Извинявай, когато си в трудности, в проблеми, в скръб, ще гледаш ли филм? Ще пускаш ли музика вкъщи? Е това пост ли е, брати и сестри? А, пости ми църквата, но филма, чакай ти в този ден, скърбиш, бе, братко, бе, моли се, иска сила, ни филм ти се гледа, нито музиката си чува, но иска сила на мяса на Бога, Бог да ти помогне. Много са нещата. Когато ти се молиш, ти си насаме с Бога. По-често общувай. Нити се яде, нити се говори, иска сила и на мяса и помощ на Бога. Или постим, ама се мислим за яденето. И това пост ли е? Мислим за яденето, кога ще мине? Ти си развалил вече пост. Брати и сестри, ние виждаме Даниил, Естир, Йона, още Матей, и времето тече, Матей, ще четем Матей, 6 глава. А когато постите, не бъдете унили, както лицемерите, защото те помрачават лицето си, за да не се показват пред хората, че постят. Истина ви казвам,
Те са получили своята награда. А ти, когато постиш, помажи главата си, умий лицето си. Извинявайте, трябва ли да знаят другите хора, когато постиш? Ай, какво правиш? Не ли жълт си нещо? А? Постия бе, братко, постия! Не трябва да гледат те. Умий, казва, лицето си. Много са нещата, които трябва да ги кажем. И накрая, какво сме разбрали за истинския пост? Разбрахме, че трябва да се смирим. Трябва да по-често да общуваме. Да внимавам през целия ден. Или за колко време обявявам. Да внимавам в думите си. Да искам сила и на мястата на моя Бог. Бог да ми отговори. И да отговори на вашите молитви. Амин. Да се помолим. Татко наш небесен, слава и хвала на Твоето име. Благодарим Ти, че Ти си оставил Словото, за да разберем какво означава истински пост. Ти искаш да се смирим, Татко наш. Ти искаш да изповядваме нашите грехове и от това, което имаме нужда, да ги поставим нашите проблеми и нужди в Твоите ръце, да се доверим 100% в Тебе. Молим Те, помогни ни да разберем Твоите истини от Твоето Слово, за да може да се смирим, да обичаме и нашите ближни, за да може да ни дадеш отговор на Твоите молитви. В Твое име молим и просим, благослови народа си, помогни да разберем в кое време живеем, да се пробудим, да застанем истински, да се покаем истински, да се молим и за духовното си състояние, и за промяна. Амин.